Моя доклад този път ще бъде малко по-нестандартен. Той ще бъде много кратък, надявам се ясен, посланието ясно. Някой може да погледне на него, дори като една малка закачка за ситуацията, в която се намираме в момента. Доклада се нарича «Минотехнологични, екологични и финансови аспекти от преждевременното прекратяване на минната дейност и производството на електроенергия в комплекс Марица Изток». Не напразно съм го заглавил това нещо така, защото последните седмици и месеци постоянно сме свидетели на един много интересен разговор. Разговор е кога точно да спрем комплекс Марица Изток и рудниците. Дали утре, дали в други ден или в края на другата седмица. Та по този повод реших да напиша това кратко докладче. Наличието на национално отговорни политики в областта на електропроизводството, на водещите икономики в Европейския съюз, както на държавите извън Съюза, е в основата на просперитета им. А последното се диктува от мащабното развитие на собствения суровинен сектор от енергоносители. Без това да вреди на международните им ангажименти, свързани с екологичните изисквания, в това число издълженията към така наречената зелена сделка. Държави като Германия, Полша, Чехия и много други намират подходящ начин да защитят стратегическите си интереси в рамките на Европейския съюз, заявявайки безпрекословна ангажираност към световните екологични проблеми и в същото време ще продължават да разчитат на електропроизводството на база оползотворяване на личния си ресурс от въглища с хоризонт от 2038 година до чак до 60. Базов критерий при формирането на национална стратегия за производство на електроенергия би следвало да бъде отчитането на наличие на собствени природни ресурси, чиято цена не се влияе от динамиката на международните пазари или конюнктурни, регионални или световни процеси, това, което се случва в момента. Така постъпват развитите мощни или пък развиващи се икономики в световен и европейски мащаб. Отсъствието на ясно разписан, технико-економически обоснована и аргументирано обвързана на първо място с националните интереси стратегия в областта на електропроизводството в Република България през последните десетилетия доведе най-важния отрасъл на икономиката и до отдавна очаквания срив. Вследствие на този факт, през последните години, посланията, както и ангажиментите, отправени към обществото от една страна и европейските институции от друга, от различни управленски структури на държавата, по темата за бъдещето на електроенергийния сектор се отличаваха с отсъствието на каквато и да е еднопосочност в действията, а да не говорим за стратегическо мислене. Безхаберното отношение и липсата на елементарен професионализъм на така наречения управляващ елит от последните години към бъдещето на минно-енергийния комплекс Марица Изток е христоматиен пример за това как се пренебрегват национални интереси за сметка на чужди такива. За много голямо съжаление, горните констатации доведаха обществените, а до някъде и професионалните дискусии до абсурдната дилема дали изгарянето на лигнитите въглища от източно-маришките централи да бъде прекратено през 25-та година или най-късно до 30-та година, без да има и ни най-елементарна визия как точно от технологична, техническа, финансова, екологична и социални гледни точки ще се случи това. В настоящия доклад ще се опитаме да направим принципен анализ на основните дейности, свързани с едно преждевременно приключване на добивните дейности в Мини Марица Изток в следващия обозрим период от 5 до 7 години, като хипотеза. Приключването се счита за преждевременно спрямо до сега възприятата стратегия за развитие на находището, когато така наречения период на затихване на минните работи се планира да се осъществява поетапно, постепенно в периода между 45-та и 55-та година, съгласно сега действащия, одобрен от концедента, цялостен проект за развитие на находището. Какви ще бъдат дейностите, свързани с стабилитета на бордове? Значи спираме рудниците, хайде да видим какво ще се случи. Технологията на водене на минните работи на настоящия етап
се осъществява при така наречената краткосрочна устойчивост на работните, и насипищите бордове на рудниците. При приключване на минните дейности е необходимо същите да бъдат приведени в състояние на така наречената дългосрочна устойчивост, което ще гарантира невъзможността за генерирането на свлачищни процеси на територията на отвореното пространство на находището, което в момента е с размери около 12 на 8 км. Този процес е свързан с изземането на около 410 милиона метра кубически откривка след приключването на добива на въглища. В това число 135 милиона метра кубически откривка изоставано, натрупано през последните 10 години. Какви ще бъдат дейностите, свързани с екологичните изисквания? Три са основните мероприятия в това направление, които следва да бъдат реализирани следната последователност. На първо място, тампониране на скритите въглищни пластове в най-ниската част на рудничното поле, които са с приблизителна площ около 11 до 12 квадратни километра. Целта е неутрализиране на влиянието на сярата, съдържаща се в лигнитите въглища, след навоняването на ниската част на отработеното пространство. Другото мероприятие – засипване със свободно отсипани обеми откривка чрез наличните насипообразователи на пространството от плюс 10 метра над транспортното ниво на комплекса първи откривен, първи насипище, хоризонт на трите рудника. Целта е неутрализиране влиянието на сярата във въглищните прослойки от некондиционния първи въглищен пласт, разположен в черните глини на първите откривни и насипищни хоризонти. Очаквания обем на земните маси, необходим за реализирането на това мероприятие, е само около 190 милиона. Още едно мероприятие. Засипване на отработеното пространство в района на иззетия целик от бъдеще до ниво кота, условно казано 100 метра, с цел предотвратяване на бъдещите свлачищни процеси в района на извозните траншеи и създаване на условия за връщане на трасето на река Овчарица в географски координати, близки до естественото и първоначално състояние. Необходимият обем от земни маси е от порядъка на около 220 милиона метра кубически. Основната цел на първите две мероприятия е изолирането на всички митоложки разновидности, съдържащи сяра, които биха генерирали образуването на сярна киселина при съпокосновение с водата след наводяването на отработените пространства под кота 100. От минно-технологична гледна точка, цитираните по-горе дейности ще бъдат реализирани с част от наличните багери, насипообразователи и спомагателна механизация. Имайки предвид технологичните възможности на тежкото минно и транспортно оборудване и възможността за съвместяване на двата основни вида дейности в рамките на дейности във времето и пространството, очакваният период за реализация е в рамките на около 20 години. Като казвам 20 години, имайте предвид, че те, ако тръгне да се случва това събитие, те ще окажат много повече. Технологичният процес ще трябва да бъде подсигурен ресурсо и финансово, незнайно как, както при нормалната експлоатация на находище, добиващо полезни изкопали, но без да бъдат получавани приходи от продажбата на съответния продаваем продукт. Тоест, за осъществяване на производствения процес ще бъдат правени както производствени, така и инвестиционни разходи, свързани с минното строителство, електрозахранването, водопливните и хидротехнически съоръжения, транспортните комуникации и други, без да бъдат реализирани приходи. На този етап експертните изчисления относно стойността на разходите са както следва. Общо експлоатационни разходи за периода около 2 милиарда лева. Общо инвестиционни разходи за периода около 200 милиона лева. Съгласно действащото законодателство и клаузите на концесионния договор за окончателно приключване на минните дейности към днешна дата трябва да има депозирани около 80 милиона лева специална набирателна сметка с цел финансиране на окончателното напускане. Такива средства, за съжаление, не са налични. Общата сума на разходите по окончателно напускане, съгласно цялостния проект, е около 280 милиона. Средствата необходими за така нареченото текущо напускане, което означава рекултивация на нарушените терени и събиране на хумусната почва, е в рамките на около 220 милиона. В това число провизираните към днешна дата финансови задължения в размер на около 195 милиона.
и да обобщим общата стойност на финансовите средства, необходими за приключване на минните дейности, в района на Марица изток се оценява в рамките на около 3 милиарда лева, при хипотезата за 10% на предвидени разходи за период от около 20 години. Отказаното до тук могат да бъдат направени два основни извода. По отношение на електропроизводството, държавата няма нито техническа, нито финансова възможност да осигури заместваща електрогенерираща базова мощност от над 3200 мегавата през следващите години, въпреки тиражираните послания за промяна на горивната база на термичните централи в комплекс Марица-Исток. По отношение на въгледобива, държавата няма и не може да има техническа и финансова възможност да прекрати добива на лигнитни въглища хипотетично през следващите няколко години, това, което започнахме с него. Аналогични са причините, на базата на които държавите Германия, Полша и Чехия, които ги цитираме днес много пъти, и други такива държави да планират процеса по спирането на въгличните електроцентрали, респективно и въгледобива, свързан с тях, да бъде бавен, етапен процес и той да приключи в периода между 2038 година и 2060 година. Прекратяването на минните дейности в въгличното поле с такива параметри, като Марица-Исток, може да бъде извършено единствено и само по естествения път на постепенно затихване на добивните дейности, което, между другото, описано във всички учебници по технология на открито разработване на полезни изкопаеми, които явно някои хора не са чели, в рамките на следващите 20 до 25 години. През този период могат да бъдат реализирани по технологичен път цитираните по-горе дейности, по естествения начин на финансиране на производствения процес, като в цената на въглищата ще бъдат включени и средствата, свързани с текущото и окончателно приключване на добива, както е предвидено в концесионния проект. Рудниците в комплекса могат да се развият по технологична схема, при която се създават условия за изчерпване на запасите в полето до нивото на икономическа ефективност, при създаване на условия за оформяне на добри окончателни крайни ландшафтни теренни форми, два завирени котлована и възстановено трасе на река Овчарица. Има няколко принципни въпроса, на които в настоящия момент няма логичен и смислен отговор, а именно: как е възможно термичната централа ТЕЦ Марица-Исток 2 към днешна дата да е на тотална финансова загуба поради високите цени на емисиите, а останалите централи в комплекса да не са, при положение, че изгарят едни и същи въглища? Обяснението, че някой от тях има дългосрочни договори и държавата плаща в лицето на крайните потребители техните емисии, е абсурдно и нелепо и показва, че през следните години просто няма държава. На долната графика сме показали данни от статистическа извадка на 4 държави членки на Европейския съюз. Тези данни са за 2018. Много са показателни. Виждате производството на електроенергия на база изгаряне на въглища. Какво е? България с най-малкото като абсолютна стойност. Емитираните емисии също ги виждате. България с най-малко емитирани емисии. Виждате и специфичния емисионен фактор какъв е. България с най-малко... Да, ето ми, те се виждат. Производството на електроенергия, емитираните емисии. Държавите кои са? Те се виждат. България, Чехия, Германия, Полша. Ние само с тях се занимаваме. Да. А, не се виждат, извинявайте. Те са неинтересните държави и има защо да са неинтересни. И виждате специфичния емисионен фактор какъв е. И задаваме следващия въпрос. Как е възможно от посочените държави, единствено в България, където емисиите на въглероден двуокис, генерирани вследствие на изгарянето на въглищата за производство на електроенергия, са най-ниски като абсолютна стойност, специфичния емисионен фактор е с най-малка стойност, да се говори за фалиращи централи и скорошното им затваряне? Единственият извод, който може да бъде направен, е, че в сектор енергетика и въгледобив е крайно необходимо да бъдат върнати доказаните професионалисти, държавата да поеме естествените си функции на защитник на националните си интереси пред всякакъв вид европейски структури, така както правят нормалните държави. Благодаря за вниманието.